Председателът на Република Македония Борис Трайковски и лидерите на парламентарните политически партии се залагат за бързо и ефикасно неутрализиране на въоръжените групи и екстремисти. Най-остро се осудува употребата на оръжието в политически цели. Второ, необходимо е армията на Република Македония да я запоседне на македонската граница, позицията и барат квор да преземе мерки за заякната контрола на другата страна на границата. Трето, по завършването на операциите за неутрализация на въоръжените групи екстремисти да се интензивира политическият диалог на всите легитимни политически партии за отворените прашения в междуетничките односи и изналогени съответни решения. No question, yeah. Just Председател, така е договорено.